Здравейте! Представям ви часовник, скрита камера в ръчен часовник с силиконова каишка. Циферблата е изработен от метална конструкция. Каишката е силиконова в издържан черен цвят. Ето така може да видите как изглежда самия часовник. Това е гърба. Часовникът по никакъв начин не буди подозрение за скритата си опция. Управлението се извършва изключително лесно с помощта на тези два странични бутона, като един е за пускане и спиране, втория е за смяна на конкретния режим. Може да създавате видеа, снимки или аудио. Стартираме часовника, като натиснем горния бутон. Светва светлинен индикатор, който да ни покаже, че часовника е в режим на готовност. Задържаме още веднъж бутончето, премигва светлината, изгасва и в момента създаваме видео. Съответно, изключването му става в обратен ред, натискаме копчето, преминава в режим на изчакване и изключване. Съответно, стартираме часовника в режим на изчакване. Използваме долния бутон. В момента сме на режим аудио. Като го сменим, това е режим правене на снимки. В момента отново сме на режим видео. И изключваме часовника. При допълнителни въпроси не се притеснявайте да се свържете с нас. Поздрави от Diversan.bg.